пред них игра. Имаше какво личен интернет, да проверихме дали са закачани матрон. Сгрешил съм и тази другарката на Йована. Вместо Бояна Вучковская, Йована съм изпълнил. Текстът това отдолу изпишено пише на сайта. Знаеш кой е? Не може да го снимаш. Ама това е снимано и стана веки, ама текстът е напише Бояна. Нямам, от мен нямам интернет. Те хвата на църковски. Мързеше ме да звъна с тати. Знае какво не знаете се вика майка я става Йована. Матуранта Делчева на Бояна. Колко е резултат? Колко добре, не? А има, това има време, знаете. Той там ще преноси на някаква страна, нещо спортен, не знам да ще така да трябва да снимаме, всеки да има. Тия с друга трябва да изгубят за ние да сме друго место, но може пък сме втори. Чекай, ние са... Защо има? Това е държавна лига Урат. Сега ние до сега имаме 2 победи и 1 пораз. Днеска преете правим 3 победи и сега имаме 4 победи. Арно на Стожанка никой не е изгубил до сега от Стругатия. Не знам дали играе между време. Една те прави, една трябва да играе. Ако изгубят, ние сме прави. Пред тия? Не на кочета го не пред тия. Тогава ние са за второ место играем. Ама ако второ место на държавна първенство, трябва да ни дава. Те са графици си няма по реклама им правя, тук не се гледа на видео. Там на страната се гледа, а няма реклама. Готово, ама не е... Така това, ама скоро ми е... Ставаме такова бур. Много е замарай, не е проблем. Съм слушал. Сега ще ставам ми. Чу? Кой би води 7-5? 7-5 за них не е ли? Ние сега се водим да отбор. Не от Иглеса, няма връзка от смени и Делчо се дължи. Украинска бейна домакини не дал така, само ще сме като гости. Това е като за мен обойство да играем. Мага да бъде това много емоционно. Играем без мускули. Футболерите няма толкова. Има, ама това не ми цапа. Това са стави. Ако му има отречение и Модрич, знаеш какво е силно. Те гледаше това темпо. Това е слабо.
абе си всеки има, може да има. Ама това е да Па тръчание мора да има добре. Ай види сега да видиш. Само това да си. Една супер фото на метаните. Кой ти? Кой му това? Кой е Никол? За кой е 7-5? За нашите бе? Не е за нашите бе. Оти ние иска гости сме там. Не, за нас е село. Да, за нас. Всеки един кой Добре, ние... Не, може да ги гости, това е като се одържава некъде турнир по разпореду. Кой води Боби? А, Боби, за кой е 7-5? Нека да отворим. Или, ай, кой е? Дай. Хайде! Кой е това? Те сега ще видим за кой е. За нас е... Защо тия няма ни дреса, бе, гледай? Мисля, има майци никога, ама... Вие договорили се с Окробен Селено дължи. Дай малко. Какво? А, не, завърши. Къде са и свет? Че е слуша на камерата. Чекай на всекичка за фротирка да направим цък. Оп. Знае го, добро. Ще е соса, не? Да. Взема я отрък. Види сега. Някой Андрей. Що ме прави? Не, На пазар, на пазар. Второ место. Добре, Лани, прво са второ, Добрина трето.
Имах шанс убито да ида утре механи, други ден се копачкат от там с оплата на спание и явление. Сабота недела, ама едно има ракомет, едно раздовца. Ще ти изпължал. Да, всяка ми гледа. Лена се тръгнете. Dacă ci vike impulzi, vike ljubavoj. Кой ти беше там? Кой ти беше? Гол! Гол! Абе, подиви, че да не е маска. Слабе наши голма. Наши голма. Колко резултат? 7-2. Gole, Cepelin. Ma ne беше гол? Не, бе, промаши. Връпни се, Аня! 8-10. Браво! Айде, гол! Гол! Много далеко всак гол, бе. Ептен. Сейчас. Pas 8. 7-8. Да. Па тук съм еднako ме снимам, ама не сам иначе обождат. За дека дома горе на видите. Добро, ја не сам го пустал. Чек. Методи Толевски, директора се кажуваше опрезема министерството, директор на Национална установа Център за култура Никола Йонков Аксел. Толевски. Ванчо Спасевски. А он е вработен от тая установа, ама спомен дома у Разловешко остане. Конкретно у библиотеката там ще има. Исто утре ќе оди тоа со соживото, не? Тоа не ми е баш... Да, малечко ми изгледаше, така немаше нещо мош. Добро е така, поздрав. Чао.
Вика тайм-аут, бе, нямам още 4 минути имам за снимание, още 7 трае утакмицата. Не сега да им кажа да свика тайм-аут, да изблише нещо от това. Колко е разлика? 14. Изгледа кесен ли спет тебе по куќо ли дома? Е страшно ме сада има все по време. Има, сега ги правиш. Да и он не дава. А, гол! Колко е? 11. В времето не може да играе, ако не отлучва за нищо. 11. Още малко. На пазар да видиш, 54. Дай на голмана, е така, дай на голмана. Нека изгоди. Айде голманче. Дай му шанса. На Перса е внука. На Перса е внука. Девет са па няма пенал. Не е пенал, 9. 9. Е, паре пенал беше. Uz 30 sekundi
Всички што не гледат, че ова го напате број 10, и подава број 9, 9 на 10, Левија со број 6, Дарија Стамчева. Лош удар за ракометарка со број 11. Ще 10 секунди и ракометарките на Климент Охридски, че е победа втора победа. Редачината броја, победата. И крај на утакмицата. Трето место освои екипата на основното училище Христо Криле от Наша Видно Скопие. Второ место домачин Свети Климент Охридски. И първият екипата на Йосиф Роз от Струга. Гледай тук пак. Земята се пекава.